обичате ли да гледате български театър? Ако да, няма начин да не сте попадали на името на Васил Гранчаров. Той завършва театрален колеж Любен Гройс през 2009 при Георги Новаков. До днес е изиграл повече от 40 роли, някои от които са в Тъпи ентусиасти, постановка на Теди Москов, в Ветрилото на Лейди Уендермиър, постановка на Бойка Велкова, Към пропаст от Иван Вазов, постановка на Бина Харалампиева, В удървеният, постановка на Станислав Дойнов и още много други. От 2009 е в състава на сатиричния театър в София. Той е млад и готин, чаровен и забавен. Изключителен професионалист и много перспективен. Талантът му е огромен, точно толкова колкото и харизмата му. А енергията му е завладяваща. Кой е най-големият ти страх? Да загубя разсъдъка си. То става професия според мен. Скоро ще се случи, но страхувай си се, не? Както и да е. Така, важно ли е за теб първото впечатление? Да и не. Малко относително, по принципа, относително много, по-скоро не. Преди време си мислих, че е важно, всъщност не. Вярваш ли в конспиративни теории в НЛО? Преди много вярвах, сега не. Тоест в НЛО, когато то е ясно, че има НЛО. Това, че не сме го видяли. То ние сме НЛО, нали, за другите. Какво е луксът за теб? Луксът? Да. Айде, какво е луксът за мен? За мен луксът е... да ми е комфортно. Не знам. Не знам. Наистина не знам. Да имаш ролите, които искаш, това също си е луксозно, okay, да. Окей, това ти го каза, перфектно. Кога плака за последно и за какво? Още днеска. За какво? Или не искаш? Гледах филм. И аз рева на филми. Боже, аз се съдирам, аз даже има филм, където като малко дете плача, разбираш? Еми това е, ти си чувствителен. Днеска страхотен нещо. Филм, гледах, просто... Да. Това е извън близ въпросите, ще ми се кара Стефче. Коя е последната книга, която прочете? Само пиеса напоследък, чета, че какво съм... Не, на... Какво беше, бе? Примерно, дете Том Ханкс играе това, Кода на Да Винчи. Кода на Да Винчи. Само, че смисъл на същия автор, забравих как се казваш автора. Да, Браун. Забравих как се казваш книгата. Добре, последен въпрос. Мото, девиз или цитат, който следваш? И въобще имаш ли такъв? Не е задължително. Не. Нямаш.